Здравейте, казвам се Димитър Захариев и аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса Azure Essentials. Програмата на курса е организирана така, че да покрием широк спектър от многообразието от услуги, предлагани от платформата. Ще започнем с базови неща и постепенно ще ги надграждаме. Започваме с базови инфраструктурни услуги, след това ще надградим с контейнерни услуги и разбира се ще обърнем внимание на услуги за разработчици. Съдържанието на курса е подходящо за всеки, който иска да направи своите първи стъпки в платформата Azure, независимо дали е разработчик, администратор или идва от друг IT профил. Ако така е изложено съдържанието на курса ви се е сторило интересно, запишете се, ще се радвам да се видим!